ликвидации тук, още повече тук и още малко тук. Тотал 88 милиона в ликвидации. И стигаме до нашата най-добра приятелка Кристин Легард. Нека да чуем какво. Тя каква беше президент на Централната европейска банка или беше и Кристин Легард? Нека да чуем какво има да ни каже Кристин Легард. Нали знаете, че по същия начин по който бате Бойко работа, работа и пак работа мисли само доброто за вас, човека работи по 16 часа на ден, труди се ужасно много за вашето бъдеще, мисли ви доброто, вие всички сте чеда е на Бате Бойко, по същия начин Кристин Легард мисли най-доброто за вас и за разлика от мен, който е един необразован, тъп програмист, който живее под найем и нищо не разбира от, от, економика, за разлика от мен, не баба, не леля, кака Кристин Легард, защото като всяка друга дама, тя е на 20 години, тя мисли само доброто. Тя не е корумпирана, тя не е осъждана за пране на пари. Не. Тя мисли моето лично добро. И аз имам огромно доверие. Нека да чуем кака Кристин Легард какво ще каже? Това не е жена, която до 20 години ще умре и гледа на Макс да живее, гледа на Макс чрез корупция да обере пари и да подсигури семейството си. Не! Това е човек, който ще живее още 200 години и иска да направи света едно по-добро място. Нека да чуем нейното мнение. На един, не просто економист, издигнал се в иерархията кой економист, Презнат економист, Нека да чуем какво тя има да каже. I напълно разбирам. Тя каза, съчувствам и напълно разбирам, че групите хора, които стоят с стария iPhone от преди 4 години, не си купуват новия с 8 камери, напълно разбирам, че тези, които избираме да не харчим, да нямаме по 20 чифта обувки, да нямаме по 20 чифта дънки, да нямаме какво беше, костюми за хиляди левове. Тя каза напълно разбирам, че на тях им е неприятно, къде си държат парите в банка, да бъдат точени парите и да губят пари. Тя каза напълно го разбирам това. Че негативните как се казва на български, такива interest aids, а, а, отрицателните лихви на тези хора не им харесат. Това напълно го разбирам. Но трябва да гледаме нещата от към глобална гледна точка. Да гледаме макроекономиката, да гледаме цялата планета, а не просто да гледаме само там някой да иска да купува нови iPhone. Ай, купи го бе, нали имаш парите? Купи си нови iPhone, и мога да разбера. Мойто шок ти е тия, са на 5-6 години. Мисля, ми ще е време за нови слушалки. Or... Не може да гледаме само, ай така, ама точно и този депозор, дед е решил да пести пари. Ми, тъй какво да направят? малко са хората, да ето решават да пестят пари. Повечето харчат. Are... Не трябва да гледаме точно определен човек, който пести, или точно определена категория от хора, които Избират да не харчат 100% от заплатата си. Те, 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 тя са просто категория хора. Нека да гледаме глобално в света какво става. We rates, we are the така че, когато имаме отрицателни лихвени проценти, ние помагаме на економиката. Ние караме да хората да харчат, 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 харчат. Трябва да се харчи. Ако няма харчене, няма завъртане на парите. Ако няма завъртане на парите, как да има работа? Как да има работа? Трябва да са харч. Без харчене няма заплати. Няма печалби. Съответно, ние принтираме пари. Ние ти даваме възможността да пестиш. Цените на движеното и може стават все по-големи. Представете си някой, който в момента е на 22 години и сега е първа, започва с пърта си заплата. Докато той поспести малко пари, докато той е на 25, 6, 7, 8 години, Цените на недвижимото имущество в България може вече да е с още 50-70% нагоре. Вече един имот да не струва 100 000 евро, да струва 150-170 000 евро. Но на това младото момче или момиче, Кристин Легард, без съмнение, му мисли доброто. Защото тя помага на целия свят, на цялата економика. Тя не може просто да гледа на хората, които имат нужда да пестят, за да могат да си купят имот. Тези хора не са важни. Важни са тези, които харчат всеки Божий ден. Които всеки ден пият кафе от коста, които всеки ден, всяка седмица, айде, си се купуват поне по една дрешка от мола. Това са важните хора. Това са хората, които карат економиката да се върти. Това са хората, които карат економиката да се върти. In order to in... По този начин караме младите двойки бъдещето на света да взема на пари с ниски лихвени проценти. Но после аз в момента, ако взема една ипотека, ще ми се даде ли ипотека на 1% или 1,5% лихвен процент? Ще ми се даде ли договор, че следващите 30-40 години, докато аз се изплащам тази ипотека, Лихвата ми ще стои една и съща. А не, че има възможност след 5 или след 10 години, предположение, че имаме 30-годишен договор, да ми вдихнат лихвата на 10%. Някой гарантира ли ми го това, както Кристин Легард? Или аз трябва да си поема риска, що съм решил да купя имот. Така че да, за да купим лаптоп. За да купим сам еквипмент означава някакъв хардуер. За да си купя аз нов телефон, за да си купя аз апартамент, тя го каза, трябва да вземаме заеми. Не трябва да пестим, трябва да вземаме заеми. Но след това, някой гарантира ли ми какъв ще бъде лихвеният процент? Как Кристин Легард гарантира ли ми? in order to make sure that jobs are kept, in order to make sure that corporates can continue to operate and produce, is clearly a trade-off against some aspects that are resented by those that are only savers and are not borrowers. Така че тя каза, да може економиката да да се върти, за да могат корпорациите да правят пари, за да могат на хората да плащат заплати, ще трябва, за жалост, да има и ощетени. Тези, които не искат да живеят на кредит. Тези, които не искат да плащат лихви. Тези, които не искат всяка година да си апгрейдват телефона. Тези, които не искат всяка седмица да обикалят молвете. Те ще бъдат ощетени. Един необразован програмист съм. Но аз не съм съгласен да участвам в такава економика. Биткоин е най- мирният протест на света. Чао до утре.